Аз съм въздигнал голото тяло в култ, но като свенлив младеж. Аз си мислих, че то голото тяло има само чисто естетически функции, да те радва, да те възвисява, в крайен случай да ти виси на плакат над леглото. Но за моя изненада се оказа, че голото тяло има и чисто практически функции. Ето, вижте, обирджии нудисти прокопали тунел под банка. За да ни разкажат как се е развил този интересен обир, съм поканял двамата голи обирджии, Дибидюс и Дибигол. Така, добър вечер, здравейте. В информацията пише, че сте нудисти. Да. Защо не сте голи? Защото ние сме от крайно извратените нудисти. Но ако много държиш, можем да ти покажем с какво обрахме банката. Това е само ако държиш. С този малък шперц ли обрахте банката, бе? Айде тогава ти излез на този студ с шлифера да видим как ще се почувстваш. Не бе, щом пък си толкова отворен, искаш ли сега ти извада по-големия маркуш, сега па да видиш маркуш. Не, искаш ли? Ако искаш... Не, ако толкова държиш, какво? Благодаря. Ние сме болни хора. Благодаря. Да. Така, разкажете как се разви обира. В началото, нали, малко се забавихме, решихме да копаеме рамо до рамо. Лошо ли ти? Не. Ако ти е лошо... Слушам ви. Ако искаш да си ходим, защото сме болни. Не, всичко е наред. Само ще ви моля се загърнете добре. Да. Загърнете се и седнете. Аз съм послип. Разбрах, да, моля ви се. Значи решихме да копаеме рамо до рамо, а не един за друг, за да не се възползваме от голотата си, нали? Един вид да не заорем един в друг, нали, колега? Така е. По едно време даже видяхме една светлина в тунела. Аз викам на колегата, гледай, това е трезора. Идва право срещу нас. По той ми вика, бегай, това е метрото от Люлин. Да. Така като сте голи, къде скрихте откраднатото? Сега въпроси. Как къде? Там, където миньорска лампа не огрява. А не е ли болезнено? Не, моля ви се седнете. Не, с банкнотите не е толкова, само водните знаци и нишката там малко трудно се намачквам. Да, ама с кюлчетата виждаме много зор, а и студенеят, настиваме, кихаме. Така, но най-лошото е, че не се усещаш, нали, как се пристрастяваш. Да. Дай то. Какво стана, като влязохте в банката? Какво? Какво стана, като влязохте в банката? Изкочихме от тунела, така както сме си Дибидюс, извадихме голото оръжие, заредихме го така няколко пъти и започнахме да крещим. Всички да легнат на пода, това е обир! Да, и всички легнаха, аз се приближих до готината касиерка и казах, ма госпожице, вземете по-прилична поза, това е обир! Топло ми. Че хубаво тука. А как ви заловиха? Ако е... Да, моля ви се. Това не е ли огнения бокал? Не е огнения бокал съм. Моля ви се. Така, как ви заловиха? Моля? Как ви заловиха? Никой Не ни хванаха. Ние сами се върнахме след обира в банка. И защо? И защо? Кажи защо? Защо? Защото тръгнахме да излизаме през дупката, а през това време Бойко Борисов я асфалтирал.